Аз съм Камелия Петрова, на 14 години, член на националния ансамбъл по художествена гимнастика Девойки. Започнах на 6 годинки. Много дълго време гледах какичките и просто един ден казах на нашите, искам да тренирам художествена гимнастика. И те хво да правят. Още на следващия ден баба ми ме заведе в залата на Герена в Левски. И там започнах при Ева Гогова, след което с времето се преместих при Валентина Симеонова и така продължих. 2019 година, към края, един ден моята треньорка каза, че ще има селекция за ансамбъл. И след време тази селекция се състоя, явих се, представих се добре. Бях в първите 10, след което ни събраха началото на 2020 година. След няколко месеца от 10-те отпаднаха 3, останахме 7. Започнахме да работим по двете композиции. Пробваха различни варианти как ще се напаснем. Аз останах да играя в двете съчетания. 2020 беше много възпрепятствена година, много карантини. През първата карантина ние тръгнахме с нагласа, че ще почиваме една седмица и изведнъж се оказаха 3 месеца. Максимално работехме вкъщи, колкото можехме, навън тичахме на стадиона, вкъщи комплекси, ОФП, с уреда, каквото позволяваше обстановката. И след това се върнахме в залата. Започна от начало цялата подготовка, докато не дойде следващата карантина. Доста пъти прекъсвахме подготовката си, започвахме, пак прекъсвахме и така. Част от нас изкараха COVID. По различно време го изкарахме, което още повече пречеше на подготовката ни. Но въпреки това се подготвихме за новия сезон. 2021, където беше първото ни състезание в Москва. Много искахме да пътуваме, защото до последно не беше сигурно дали ще вземем участие. В началото много се вълнувахме, беше ни притеснено, но когато застанахме на терена, бяхме много спокойни. Нямаше притеснение, всичко мина добре, представихме се добре за този етап. Имам девиз и той е Господ обича смелите. Аз съм капитан на ансамбъла. До последно не знаехме кой ще е капитан. Треньорките изчакаха по-дълго време. Към края на 2020 година ни го съобщиха. Лесно ми е да бъда капитан. Разбираме се с момичетата много добре. Надъхваме се, мотивираме се една друга. И така си помагаме. През свободното ми време обичам да излизам навън, да прекарвам време с семейството, с другите момичета да се събираме. Ми не си омръзваме, в залата е едно, тук няма такова забавление, тук сме да вършим работа. Друго е като може да си говорим, да ходим някъде, да се забавляваме. Покрай спорта ни остава много време за училище, но все пак учим и се явяваме на изпити. Лично на мен един от любимите ми предмети е математика. Попада ми, някак си ме грабва. Не съм мислила за друг спорт. Изцяло съм се отдала на художествената гимнастика. Голямата ми цел е един ден да стигна до Олимпийски игри. Но преди това медалът е европейското във Варна тази година.